Добър ден! В днешния епизод ще ви покажем как да прегледате колата преди да я закупите, без да разбирате нищо от това нещо. Сега започваме първо с визуалната част на колата, фуги и разминаване на фугите. Много е важно, когато се закупува кола втора употреба, да се прегледа първо предната фасада на колата, защото най-често ударите са отпред. Гледа се фугата на предния капак, съпоставено с калниците отляво и отдясно, както и с разминаванията между фаровете и мигачите. Вижда се добре тази кола как няма разлика в фугите, няма разширения. Ето, всичко е абсолютно добре паснато и разликата между едната, лявата и дясната част на капака я има, но е супер минимална. Демек с времето също може от старост самата кола да се получат някакви минимални милиметри. Това не е фатално. Гледа се, когато е осезаема разликата и е повече от 3-4 мм от страна. В този случай нямаме такива фрапантни забележки по фугите. След това преминаваме фугите на панела спрямо вратата. Гледаме тук изцяло дали отваря отгоре и отстрани. Тази фуга специално е по-отворена от горната част. Демек тази кола някога е удрана във вратата и не е много добре пасната. Демек това може да ви създава проблеми в по-напреднал стадий при използването на колата, когато ще влиза влага и вода вътре. Гледате по-далече, заставате около метър от колата и съпоставяте фугите между двете врати, ако колата е с 4 или 5 врати. След това преминаваме на задната врата по абсолютно същия начин, леко с допир с пръста. Преценяваме дали фугата отваря и къде отваря точно повече. Тази кола в момента, съпоставено фугите спрямо панелите и спрямо другата врата, са добре и са в нормите. Не трябва да има отваряне в тази част повече от другата врата. После минаваме на фугата на задната броня. Тук също всичко е в нормите и е нормално. Задния капак също има фуга, съпоставяме и нея отляво и отдясно. Тук има леко разминаване, дясната част малко затваря. Колега, покажи малко да се види. Тази фуга спрямо онази, но също е минимално разликата. Тук малко отваря фугата. Някога може да е имало удар, но не силен и фатален. Отваряме колата отвътре и гледаме фалците също. За някого, ако се е пребоядисвала колата, може да има мъгла от боядисването. Също така оглеждаме хубаво гумените уплътнения на вратата. Дали са цялостни, да нямат скъсвания и да нямат липси, защото това ще доведе до влизане на влага и вода в колата, което е много неприятно. После преминаваме на интериора. Оглеждаме хубаво седалките за интервенции по тях, допълнителни шевове, претапицирания и така нататък. Това се вижда с просто око. Минаваме на маншона. В 90% от случаите по автоборсите маншоните са сменени. Това може да го разберем, когато пипаме кожата на допир. Ако кожата е изкуствена, значи е сменян маншона, защото заводски излизат всички коли с естествена кожа. Минаваме на ръчната скорост. Трябва да е ето в този вид грапава и неизхабена, както и отгоре скоростния лоз да е в добро състояние. Този виждаме, че му е нарушена целостта. Колата е на около 180 до 190 хиляди км. Този Форд и горе-долу е нормално състоянието на интериора. Най-често изпъркването става на облегалката на шофьорската врата, която колегата сега ще покаже. Ето тази част е много важно да се гледа, защото тук при всяко сядане на седалката има търкане с шофьора и се прокъсва. Волана трябва хубаво да се огледа, трябва да е ето така релефен и цялостен с блясък, да няма протърквания, скъсани парчета от него и липси. Също така преминаваме на оглед на копчето за фаровете. Много често то е изтъркано, в този случай е в перфектна цялост. Де факто колата е интериорно и екстериорно в добро състояние. Преминаваме към двигателния обсек на колата.
Двигателът на колата се преглежда много обстойно, защото 90% от случаите това е скъпо и ненужни ремонти, които ще ви развалят бюджета. Първо, когато е студена колата и не е работила, отваряме капачката на водата и антифриза. Гледаме капачката от вътрешната страна, не трябва да има никакви утайки и масла по нея. Гледаме антифриза вътре, този в случая е бистър и ако стигаме с пръст, е хубаво да фанеме антифриза и да видим дали е мазничък и дали има смазвочни дейности. Не трябва вътре да мирише в казанчето нито на бензин, нито на масло. Това значи, че двигателя вкарва в охладителната система една от двете течности и това значи, че има проблем по мотора. След това на студен мотор пак отваряме щеката на маслото. Поглеждаме нивото първо, поглеждаме след нивото и дали самото масло е бистро. Това е много важно. Ето, на пръста си показвам горе-долу на около 5000 км как трябва да е маслото на дадената кола, ако двигател е в добро състояние. Трябва да е горе-долу като мед, цвета на медта, както е, но една идея по-тъмно. Ако е бистро, значи скоро е сменяно и двигателя е в добро състояние и не го зацапва. При дизеловите мотори значи маслото при дизеловите автомобили в момента наблюдаваме бензинова и забелязвате колко е бистро. При дизеловите автомобили при самата смяна става веднага катранено черно маслото, защото вътре оборотите, при които работи автомобила, са много по-високи, под високо налягане и е нормално маслото да почернява много по-бързо. В същото време е хубаво да се огледа цялостното състояние на мотора. Това е за течове и от течове на вода, антифриз или масло. Значи хубаво е, това е главата, капака на главата на мотора, от долната част е блока. Между блока и главата е най-добре да се прегледа внимателно и да се освети тази част, ето тук. Това е тази част между главата и блока, която се вижда. Ето. И трябва хубаво да пипаме с пръст. Ето така, тук има малък теч, но маслото е старо, не е пресно и не е фатално в този случай. Но когато има теч на вода или масло прясно, което се вижда, е лошо, защото това значи, че главата трябва да се шлайфа и да се смени гарнитурата й. След това преминаваме към охладителната система на колата. Това е вашия радиатор, това е перката. Перката се тества, когато колата се запали и загрее на 90 градуса. Трябва без проблема да се включва перката и в 90% от случаите перката трябва да има два режима на работа. Първа скорост и втора скорост. Ако я загреете хубаво на место и оставите и е много топло навънка, може да тествате и втората и скорост, като включите климатика, ако има такъв. Той товари перката и перката автоматично се включва на втора скорост. Усещат се оборотите на перката, че се засилват и охлаждането става по-бързо на двигателя. Това е охладителната система, преглежда се много внимателно за течове по радиатора и маркучите, които са от двигателя към радиатора. Това са горния кръг и всяка кола има и долен кръг. Това тук в случая, покажи колега, е термостата. Този термостат, след като загрее колата до дадена градуси, отваря и пипате долния маркуч, ето го тук в случая. Това е горния кръг, под него е долния кръг. Трябва, когато отворил термостата, двата маркуча да са с еднаква температура, а когато преди да отвори термостата на полухладка кола, е хубаво да ги пипате също маркучите, за да усетите долния трябва да е студен, горния да е загрял. Това значи, че термостата отваря коректно. Когато и двата са топли по всяко време, не само когато е загряла колата и отворил термостата, значи термостата е в положение постоянно отворено. А когато е само горния кръг топъл, а въобще долния не загрява, значи термостата е застанал в затворено положение и не е добре. Това нещо трябва да се отстрани термостата. Средно скъп ремонт. Така, преминаваме на запалителната система на колата. Това са свещите, кабелите и в случая бобината, в която влизат всичките кабели на колата. Това може да се прегледа, когато се запали колата. Трябва да работи равномерно, без прекъсвания, без смененията на оборотите. Колега, запали колата да покажем как трябва да работи. Това тук е дебитомера, също от висока техническа важност, защото определя разхода на колата. Когато
дебитомер е заминал, не е добро изгарянето на газовете и колата. Те ще ви покажем за работата на мотора, как трябва да работи един двигател. Сега в спокойни обороти ще вдигнем щеката и внимателно ще погледнем от самата дупка на щеката дали излизат газове и пръски, когато се подава газ. Колега, дай газ на колата! Ето, в дадения случай мотора работи перфектно и няма нито пушек, нито пръски от масло. Това значи, че сегментите на колата и компресията де-факто са в нормите. Отваряме капачката на маслото и виждаме вала как работи. Покажи, колега, как работи вала. Трябва да е добре омаслен, за да това значи, че маслената помпа качва добре масло до главата и има хубаво мазане. Това е много важно. Минаваме сега на ауспуха, за да го прегледаме много. Горе-долу на 10 см слагаме ръката и поглеждаме дали има пръски на вода и масло върху ръката. Колега, подай малко газ да покажем. Не трябва да има пушек, нито бял, нито сив. В случая има лек пушек, но колата е на около 200 000 км и е нормално. Няма пръски от вода, няма пръски на масло. Значи работата на мотора е приемлива. Минаваме на тест на съединителя. Виждаме вътре в колата, натискаме съединителя до край, включваме на първа скорост и отделяме леко, внимателно, без да подаваме газ никаква на колата. През това време сме дръпнали ръчната и усещаме кога отделя и променя оборотите колата. В този случай съединител отделя много отгоре, както виждате, над средната част. Това значи, че съединителът скоро ще бъде за смяна. В по-новите коли не може да се регулират съединителите, защото са на помпа. На по-старите модели има джило и 90% от случаите може да се регулира височината на отделяне на съединителя. Съединителът, освен феродов диск, има и притискател и аксиален лагер. Аксиалният лагер се проверява, когато се написа додолу съединител и ако се промени звука на работата на мотора, значи е заминал аксиалния лагер. Ако притискателният диск е заминал, на първа скорост, когато сме включили и тръгнем да потегляме без да подаваме газ, ще притресе колата и ще угасне. Това значи, че притискателният диск е за смяна. Това са трите детайла на съединителя, които са важни да се гледат, защото във всички случаи ще трябва да се отвори скоростната кутия да се подмени съединителя. Хубаво е да огледаме колата дали работят електрическите детайли, като елстъкла, елогледала и всички вътре екстри, които притежават колата. Също сега ще прегледаме и ходовата част. Значи преминаваме прегледа на ходовата част първо с луфтове на волана. При размърдване на волана, покажи, колега, как се мърдат гумите. Трябва при най-чувствителното размърдване на волана да се мърдат и гумите наляво и надясно. Да няма луфтове между волана и гумите, които трябва да се обират. Има ли луфт, значи има разбит детайл по ходовата част. Също така ще прегледаме. След прегледа на луфтовете на волана, минаваме на преглед на каретата, външните, ляво и дясно. Лявото го тестваме, колега, покажи, с крайно навит ляв волан. Потегляме и сме свалили преди това додолу прозорците и слушаме при потегляне дали има чукане и тракане. Ако няма чукане и тракане, значи каретата са в добро състояние, както са при нас, няма никакви шумове. След това навиваме пълен десен волан и по същия начин тръгваме леко, внимателно, с около 10-15 км скорост, не повече. Трябва да, ако са разбити каретата, ще има чукане и леко потракване. В нашия случай ги няма тези неща. След това колегата тръгва напред през дупките с невисока скорост, около 10 до 15 км в час. Първо напред, после назад, за да чуеме, свалили сме предварително прозорците и отляво и отдясно и слушаме внимателно за почукване от ходовата част отпред. Ако има почукване, се усеща също така и като вибрация лека, ето по този начин, когато се минава през неравности на волана. Защото им при разбитите на крайници или шарнири се получават луфтове и тези луфтове се придават към кормилната кутия. В този урок прегледахме запалителната система на колата, електрическата система на колата, двигателния обсек, интериора, екстериора и визуалната част
за удари и интервенции по колата. В следващия урок ще ви представим колата в по-детайлните части на техническата й част. Това е от нас.